Добре дошли на страниците на нашия сайт. Сайта се казва Darcy.bg, моето име е Румяна Иванчева. Днес, както и през цялата седмица, ние ще направим достатъчно продължителни тренировки по изготвянето на карта на желанията. Защо реших да е карта на желанията? Наскоро качих една статия на страниците на сайта, за която се говори за мечтите, за плануването и така нататък. Как правилно да подреждаме мечтите си? Има ли опасност някъде да стъпиме на подводни камъни? Може ли някъде да сбъркаме с мечтите? Нали мечтите са безплатни? Не е възможно да сбъркаме. Оказва се, че е възможно да се объркат мечтите допълнително от различни обстоятелства. Първото нещо, за което ще ни помогне картата на желанията, е да систематизираме това, което визуално ние да харесваме. Очите дават 70% от информацията на хората. С това са свързани с нашите виждане, погледа ни, усещането ни за цветове. Цветовете правят топлина, правят студенина, дават ти кадифен оттенък, дават ти отблясък, дават ти царствено величие. Всичко това ние виждаме и поемаме, поглъщаме заедно с нашите око. Ето това е, което ние можем да направим в бъдеще, да захраниме нашите очи с нещата, които ние искаме. Първоначално най-лесно избират се малко картинки, след това избираме още повече картинки, но докато не седнем и не решиме какво точно искаме. Възможно ли е желанията да се объркат? Грамотното планиране. Ето това искам да направим. Грамотното, да се научиме как ще плануваме нещата, а картата на желанията ще ни помогне. Казвала съм и преди колко в безтегловно си отива един човек, който остава без мечти. Мечтите са нещо аморфно. Мечтите може да ги има, може да ги няма. Има периоди в историята на всеки един човек, на върхове и на спадове. Когато върха е лесен, върха е близо, той може да продължи цяло едно десетилетие, в което ти се чувстваш на върха. Тогава ти нямаш нужда, кой знае от какви мечти. Нещата се случват, върват си, ти си се научил по някакъв начин, зареждаш се и става лесно и лесно. Проблема е, когато ние по някаква причина изпаднем и се намираме в ситуация, в която ние нямаме достатъчно мечти. Насилваме се да имаме мечти, а нямаме. Имаш чувството, че мозъкът ти отказва да мисли, отказва да претвори нещо, да те накара по някакъв начин и да се насилваш, пак не се получава. Ето за това идва момента, в който ние ще се научим заедно с вас да правиме карта на мечтите. Лесно е, идеално е, с лекота не струва много пари. Всеки един може да се научи. Малко по малко, след това вие ще се зареждате, тази енергия невероятна. Казвам ви, това е невероятно, може да ви извиси, да я направите. Няколко начина има за изготвяне на картата на желанията и тогава вие стъпка по стъпка, всеки Божий ден ще имате такъв заряд, нещата ще се случват от само себе си. Някои от нещата, има хора, които, говори се навсякъде визуализацията. Какво означава визуализацията? Не всеки може да визуализира. За да стигнеш до там, това е начин, това е творчество. Ти трябва да имаш мечти. Ако нямаш мечти, какво ще визуализираш? Ако ти не си видял, какво ще видиш, ако си затвориш очите? Ако дори да ги отвориш широко затворени очи, така да кажа. И за това леко по леко
Ние сме на прага да направим първата и може би крачка за цялата година, която ще ни помогне стъпка по стъпка да напредваме, но да напредваме с лекота, с удоволствие, с радост. Ние ще даваме и ще получаваме. Добре дошли в този наш проект. Това е само първите няколко... Вие присъствахте вече на първите няколко представяния за различните наши проекти, но главният проект е проект 2015 година. От тази година много хора като вас ще си спомнят, че това е повратната година, която ги е накарала да направят нещо със себе си за по-добро към по-добро. Повече информация вие ще намерите на страниците на нашия сайт Darsi.bg и отново желая ви приятно слушане, приятно гледане, удоволствие за вас и за мен. Всичко най-добро!